Здравейте и добре дошли в канала на Сдружение Соларна академия България. Ако сте гледали някои от предходните ни епизоди, знаете, че в този подкаст обсъждаме интересни теми, свързани с енергийната трансформация, както и енергията от възобновяеми енергийни източници. Днес ни предстои един изключително интересен разговор с господин Иван Армянов, който е член на управителния съвет на Българска асоциация вентилация, отопление и климатизация. С него ще обсъдим възможностите за оптимизация на тези системи и тяхното влияние върху енергийната ефективност. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Представете се накратко на нашите зрители. Казвам се Иван Армянов. От април месец съм част от управителния съвет на Българска асоциация отопление, вентилация и климатизация. Иначе представлявам фирмата Ангра, семейна компания с повече от 34 години опит в производството и изграждане на вентилационни и климатични системи. И смея да твърдя един от лидерите на пазара. Добре, кажете ни как разходите за вентилация, отопление и климатизация се отразяват на общото енергопотребление и разходите в страната? Ще започна от малко по-далеч. През годините има международни проучвания, като немското изследване на Вигенщат и Грини, което доказва, че разходите за вентилация, климатизация и отопление в сградите са средно около 50% от общото енергопотребление на цялата сграда. По тази причина в Европа от години наред има взети мерки как това нещо да се намали, колкото е възможно. Разбира се, колегите, които се занимават с дограми и изолации, работят много усилено, намаляват енергийните загуби от сградите и ние превърнахме домовете си в един термос, в който кафето ще бъде много приятно и след 9 часа, но ако човек живее в този термос, след 9 часа няма да му е много хубаво. Доста добра илюстрация. По тази причина механичната вентилация става задължителна и в Европа от 2012 година има такива изисквания всички държави в Европейския съюз да имат системи за оползотворяване на отпадната енергия от въздуха. Изключително ново нещо, което публикуваха преди един месец на 9 октомври Европейската комисия във връзка с изискванията до 2050 Европа да стане въглеродно неутрален континент. Преди един месец публикуваха новите изисквания до 2030 около 45% от енергията да бъде от възобновяеми енергийни източници, а в частта, която е за отопление, вентилация и климатизация, изискванията са още по-драстични. До 2030 49% от енергията да бъде от възобновяеми енергийни източници. Като съответно това повишава изискванията на годишна база да постигаме все повече и повече енергийна ефективност. Системите за вентилация и климатизация имат изключително много възможности, които все още не сме оползотворили и честно казано България, както и цяла Европа, има много светлина пред себе си, в която може да инвестира и да подобрява и микроклимата в сградите и да подобрява и енергийната ефективност. Да. Добре, какви са най-честите предизвикателства, които срещат хората, когато решат да оптимизират някои от тези системи? Предизвикателствата са различни. Разбира се, ще дам няколко примера и с Европа, където държавите изключително много инвестират в такова използване на възобновяеми енергийни източници в ОВК системите. Причините са много ясни. Използвайки системи за проветрение, вентилация с рекуперация на енергия, държавите в Европа отделят изключително голям финансов ресурс. Аз спомням след COVID, канцлера на Германия Меркел само за детски градини, общински сгради и училища беше отделила над 500 милиона евро само за такъв тип системи. И причините са следните. Първото, което е, когато хората в тези сгради прекарват едни средни 80% от времето си в затворни пространства, те дишат въздуха, който е вътре. Предоставяйки им чист филтриран въздух, хората са по-здрави, по-малко боледуват, съответно по-малко пари харчи държавата за здравни осигуровки, за болнични. Едновременно с това те имат по-висока продуктивност на работното си място, научават повече. Между другото има едно изследване, което е от преди 10 на години, датско изследване, че когато децата в училище дишат по-чист въздух, решават математически задачи 14% по-бързо и по-ефективно, т.е. с по-малко грешки. Тъй, че това е една от причините. Втората причина да инвестират в такъв тип системи е намаляването на разходи за отопление.
Правихме преди години един проект в Чехия, тъй като ние като компания произвеждаме съоръжения за вентилация в училища и детски градини. И правихме проект в Чехия, където бяха направили изследване ъглово училище, както с повечето български училища. В Пилзен единия корпус се санира, другия корпус се санира и се слагат и системи за проветряване с рекуперация на енергия. Разликата в сметките за отопление, там където има и системи за проветряване с рекуперация на енергия, бяха с около 30% по-малки, защото не отварят прозорците и през зимата не влиза студен въздух. И същевременно датчици за качество на въздуха в двата корпуса бяха показали, че там където отварят прозорците, по време на час концентрацията на въглероден диоксид надвишава 1200 ppm, а там където има непрекъснато проветрение в класните стаи с рекуперация на енергия, там не превишава и 450 ppm въглероден диоксид. Което значи, че децата са по-здрави, дишат по-чист въздух, концентрирани са в час и същевременно имат по-малки сметки за отопление с приблизително 30%. Получихме награда от Чешкото министерство на икономиката и енергетиката и бяхме много щастливи, че те са го направили. По плана за възстановяване и развитие на Румъния в момента има такива проекти, изпълняваме в Румъния и очакваме, че скоро ще дойдат и в България. Това беше и моят въпрос. В България има ли училища, детски градини, които се възползват от тези системи или все още не? Мъчно ми е да го кажа, за съжаление все още няма. Дори и при частните училища, може би са единици и са само в общите части, а не в класните стаи. Не искам да казвам, че чужденците обичат повече децата си от нас, но така излиза, защото ние започнахме да произвеждаме такива съоръжения покрай едно запитване 2008 година на изложението в Милано на нашия щанд. Дойдоха двама португалци и казаха: ние имаме европейски пари, които са за пречистване на въздуха в класните стаи. И ние бяхме много учудени, защото тогава, по това време в България се инвестираше основно в индустрия и в офис сгради, в такъв тип системи. В последствие това нещо се прехвърли в Чехия и в Полша, които по-късно се бяха присъединили към Европейски съюз. Сега вече и към Румъния. Надявам се, че ще дойде и тук. Стъпка по стъпка и при нас ще стане, защото оценявайки всичките предимства, намалявайки разходите за отопление, третото предимство, което държавите много често използват в Европа е, когато имат по-малко разходи за отопление и по-малък въглероден отпечатък от сградите, на тях им остава от въглеродната квота и могат да я търгуват на борсата. На борсата, да. А това е много ценно за тях, защото въглеродната квота си е ограничен ресурс. Абсолютно, да. Добре, а доколко са достъпни тези системи? Биха ли могли нашите държавни училища да се възползват от... Ние сме правили едно много просто изчисление. Горе-долу един ученик прекарва около 10 000 астрономически часа в клас от 1 до 12 клас. И ако сметнем, че в една класна стая има 25 ученика, инвестицията, говорим за съоръжението, плюс инсталацията, плюс режийните разходи за вентилаторите, за подмяната на консумативи, филтрите, като ги разделим на 26 деца на 10 000 часа, излиза, че на едно дете такава система коства около 30 стотинки на ден. Което не съм пушач, но мисля, че прави около една или две цигари, нещо такова. А възможно ли е такава система да бъде инсталирана само за една класна стая или трябва цялото училище или цялата сграда? Възможно е. В момента правим един такъв проект, където ще направим в 3 български града дарение. В различни училища ще сложим датчици за измерване на качеството на въздуха в стаите и по една от стаите ще сложим такова съоръжение. То е с размерите на един компактен хладилник, така че няма нужда от това да се прави някакви драстични строителни дейности или нещо друго. Може да го инсталира дори домакина на училището. Ясно. Добре, един въпрос. Какво представляват енерговъзстановяващите вентилационни блокове? Това, за което и до сега говорихме. Всъщност, с гордост мога да кажа, че Тангра е единствения български производител на рекуператори въздух-въздух, не само в България, но и на Балканите. Единствения, който е и сертифициран на Балканите. В света има 12 или 13 сертифицирани такива производители на рекуператори въздух-въздух от Евровент. Ние сме такъв, като първия такъв рекуператор произведахме още 1993 година. С времето повишихме ефективността, капацитета,
Това е съоръжение, което проветрява помещенията. Може да бъде едно, когато е за училище, за класна стая. Може да бъде и централно за цялостна сграда. Проветрява, доставя пресен, филтриран въздух, темперира го с необходимата температура, която трябва да бъде за помещението, засмуква изхвърления въздух, отнема на изхвърления замърсен въздух енергията и затопля пресния. В лабораторията на Евровент в Люцерн имаме изпитания на нашите съоръжения, дори в момента имаме такова съоръжение, което изпитват, и ефективността е между 79 и 88%. Тоест, грубо казано, ако през зимата външния въздух около едно училище е с минус 15 градуса, то този рекуператор затопля пресния въздух до плюс 15 градуса. И вече, ако е свързано с радиаторната система на класната стая, трябва да го затопли от плюс 15 до 22, а не ако отвори прозореца и да връхлети отвън въздух с минус 15 градуса и така да се разболеят децата. Добре, а какъв е живота на една такава система, примерно за една стая? Колко време може да се използва? Значи, единственото, което е консуматив в това съоръжение, са филтрите. И аз препоръчвам смяната им на 3 до 6 месеца, в зависимост от това къде се намира, защото моите усещания и моя опит показват, ние имаме такава инсталирана в нашия апартамент система. Аз живея в центъра на София и въпреки, че сме на малка уличка, засмуквам въздуха от задния двор, където има дръвчета. В рамките на 6 месеца бялата филтърна материя става черна и ако филтриращата материя не поеме тези вредности, те биха влезли в белите дробове на децата ми, което не бих допуснал. Единствената консумация е един такъв комплект филтри, който е в рамките на 50 лева. Иначе ние имаме такива машини, които са инсталирани и вече работят 20 години. Ако се поддържат правилно, няма какво да им се повреди, защото са изключително здраво и качествено създадени. Добре, какво бихте посъветвали обитатели или бизнеси, които обмислят оптимизация на ОВК системите, на какво да обърнат внимание? Нещата, на които трябва да обърнат внимание, аз винаги ще го давам за пример, в Европа, в много държави, в Дания, в Франция, в Германия, можем да вземем и да се получим от техния опит. Всеки един проект, който е без значение частен или държавен, задължително минава през търг, който е през централизирана система. За Франция мога да разкажа, че системата се поддържа от тяхното Министерство на електронното правителство и се изисква съоръженията да бъдат сертифицирани от независима страна, трета независима страна. Лаборатория, която да докаже качеството на продукта. Защото на нашия пазар има доста продукти, които са внос или от Турция, или от Китай, с качество, което не може да бъде доказано, ако не се изпита в лаборатория. Ние сме купували такива продукти, изпитвали сме ги в нашата лаборатория, в лабораторията на Техническия университет и виждаме как параметрите, които декларира конкретния производител, не се постигат. По тази причина аз винаги съветвам. Не е необходимо да избирате конкретна марка. Да. По-скоро поискайте да видите изпитано ли е от трета страна независима лаборатория. Да, за да се провери качеството. Това много би спомогнало, защото ще гарантира инвеститора, който предприеме тези действия, че ще постигне резултатите, които иска и съответно, ако някой му гарантира, че срока на възстановяване на инвестицията би бил 3 години, защото средно една такава система се възвръща като инвестиция в рамките на 2 до 3 години, от по-малките енергийни разходи, тази независима лаборатория ще гарантира, че това нещо ще се случи, защото ние имахме опит да изпитваме съоръжение, което не можеше да постигне половината от това, което бяха декларирали. Да, което е доста тъжно. Доста тъжно е, за съжаление, но няма все още достатъчно стриктен контрол на пазара в България. Ясно. Добре, благодаря ви много за този разговор. Вярвам, че е бил интересен за нашите зрители. А вие, за да не пропуснете всичко, с което се занимаваме, както и програмата ни от тук нататък, може да ни последвате във всички социални мрежи Facebook, Instagram и LinkedIn или да посетите нашият уебсайт solaracademy.bg. Ако искате да се свържете с нас, може да го направите на имейл info@solaracademy.bg. До скоро!